И заради приятели, добре дошли в днес, в което първо ме виждате как изглеждам, как изглеждам. И второ, ще играем Clash Royale. От 5 месеца не съм снимал въобще. Пък от Clash Royale не съм снимал от много отдавна, така че ще играем. Дека е това, което го виждате. Така да видим да вземем тук безплатните работи. 5 епик някакви карти. Кло. Кой играе тази тъпа карта? Аз поне не играя. Някой от вас играе ли тази карта? Пишете долу в коментарите. Да. Ще просукаме. Така. Мисля да играем. Направо влизаме в някоя игра. Чай видя дали съм с този дек, който трябва, защото... Между другото имам само 3 максати карти. Сигурно ги виждате в дека кои са. Едната е Goblin Gengar, втората е Inferno Dragon и пеката. Скоро искам да максна... Имам за запа един Wildcard, който го пазя. За да го максна и тук имам един Wildcard и тук още малко, ще стане. Влизаме в някоя игра. Сега. Да видим какво ще направим. Ще направим някой победа. Ще запишем ли днес. Между другото съм много слаб. Въобще има гледайте, че съм на 6000 и нещо купи. Даже сега не знам кога пусна. Ама чакам първо той. Добре. Тук ще му пусна един електровизор. Бам. Каква е тая карта, бе? Би, тая къв демидж, би, тая лудата. Тук ще запна. Аре! Тая карта дори не знам каква е тая карта, но май ще ме вземе. Сега ще ми пусне от тая карта пак. Не, все още не е пуснал. Събирам за пека. Междуто електровизора удари там кулата. Удари я. Удари. Ох. Какво прави тая карта, бе? Аз за първи път сериозно, наистина не се шегувам. Приятели много. Опа, тук май замина. Не е заминал. Пеката няма мой да удари, обаче направихме някакъв демидж. Той сега не знае моите косове, как се казва. Какъв демидж. Тук е груба грешка. Имам шанс за победа. Вратата се помести. Айде победа. Първа победа. Good game, наистина това беше много трудна игра за спечелване. Но епик. Нали? Тези би трябвало да е епик. 25 джема.
в днешното видео едва ли ще успеем да станем 6500. Чуда се да вдигам ли, да се мъчим ли в днешното видео. Не знам. Мисля да не става много дълго. Да отворим това. Опа. Тук нещо. Параграф 6. Явим. Откар. Ча да видим. Дали ще успеем да макснем Battle Rama. Не, няма успеем. Не. Сигурно се няма успеем. Но... Малко. Мисля да приключвам това видео тук. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала, пръснете палци нагоре и да. От мене, чао!